27 декември, Откровение, 7 глава. След това видях 4 ангела, стоящи на 4-те ъгъла на земята и държащи 4-те земни ветрове, за да не духа никакъв вятър, нито по земята, нито по морето, нито върху някое дърво. И видях друг ангел да се издига на изток, у когото беше печатът на живия Бог. И той извика с висок глас към 4-те ангела, на които бе дадено да повредят земята и морето, и каза: «Не повреждайте земята, нито морето, нито дърветата, преди да ударим печат на челата на слугите на нашия Бог». И чух броят на подпечатаните – 144 000 подпечатани от всичките племена на израиляните, от Юдовото племе – 12 000 подпечатани, от Рувимовото племе – 12 000, от Гадовото племе – 12 000, от Асировото племе – 12 000, от Нефталимовото племе – 12 000, от Манасеевото племе – 12 000, от Симеоновото племе – 12 000, от Левиевото племе – 12 000, от Исахаровото племе – 12 000, от Заволоновото племе – 12 000, от Йосифовото племе – 12 000, от Вениаминовото племе – 12 000 подпечатани. След това видях и ето голямо множество, което никой не можеше да изброи, от всеки народ и от всичките племена, люди и езици, стоящи пред престола и пред Агнето, облечени в бели дрехи, с палмови клонки в ръцете си, и викаха с висок глас, казвайки: «Спасение на нашия Бог, който седи на престола и на Агнето». И всички ангели стояха около престола, старейшините и 4-те живи същества, и паднаха на лицето си пред престола и се поклониха на Бога, казвайки: «Амин, благословение, слава и премъдрост, благодарение и почет, сила и могъщество на нашия Бог до вечни векове. Амин». Тогава един от старейшините проговори, като би каза: «Тези, облечените в бели дрехи, кои са и откъде са дошли?» И казах му: «Господине мой, ти знаеш». А той ми каза: «Това са онези, които идат от голямата скръб и са опрали дрехите си и са ги избелили в кръвта на Агнето. Затова са пред престола на Бога и му служат ден и нощ в неговият храм. И седящият на престола ще разпростре скинията си върху тях. Няма да огладнеят вече, нито да ожаднеят, нито ще ги удари слънцето, нито някой пек, защото Агнето, което е сред престола, ще им бъде пастир и ще ги заведе при извори с жива вода, и Бог ще обърши всяка сълза от очите им».